Здравейте, седмокласници! Вие сте с телевизионната поредица на Фокус 7 клас, а аз съм Наталия Войнова, учител по български език и литература в Софийското 121-во средно училище Георги Измирлиев. Днес ще продължим да си говорим за глагола като най-голямата категория сред частите на речта в български език. Но ще спрем вниманието си на неговите нелични форми – причастие и деепричастие. В миналия урок казах, че глаголът е изменяема част на речта, която означава динамичен признак на лице или предмет като процес във времето. Кучето лае, детето играеше, моливът падна. В случая приписвам някакви динамични признаци, действия на кучето, което лае, на детето, което играе, на молива, който падна. Това са глаголи, глаголни форми, които се изменят по време, лице, число. Лае е глагол в сегашно време, трето лице, единствено число. Играеше е в минало несвършено време, трето лице е единствено число. Глаголът падна е в минало свършено време. Трето лице е единствено число. Причастието и деепричастието са нелични глаголни форми, защото нямат лице. Не се променят по лице, но пък имат род и могат да се членуват. Затова казваме, че приличат и на глаголи, и на прилагателни имена. Те означават признак като резултат от някакво действие и се образуват от основата на глаголи, като към тази основа се добавят различни наставки – лъща, ната и кратко ки, писал, пишел, пишещ, писан, пишейки. Дядото живял дълго и щастливо със своята внучка. Причастието живял означава признак на дядото като резултат от минало действие. То е образувано от глагола живея с наставката л и е в мъжки род единствено число. В изречението изпълнява служба на сказуем. Всеки ден майката пеела на детето си. Пеела е причастие и означава признак на майката. Причастието е в женски род, единствено число, и е образувано от основата на глагола пея и наставката ла. В изречението изпълнява служба на сказуемо. Летящата птица е щъркел. Летящата е причастие, което означава динамичен признак на щъркела. Образувано е от глаголна основа и наставката ща. То е в женски род, единствено число и е членувано с определителен член та за женски род. В изречението изпълнява служба на определение. Ако направим съпоставка с предходните две причастия, ще видим, че причастията живял и пеела приличат повече на глаголи, защото отговарят на въпроса какво прави. Докато причастието летящата има характер на прилагателно име, което пояснява съществителното птица с въпроса каква птица, летящата птица. Подобен е и следващият случай. Необлеченото момиче трепереше от студ. Причастието необлеченото означава признак на съществителното момиче, като го пояснява с въпроса какво момиче. Има повече характер на прилагателно име и е в среден род единствено число, членувано с определителен член то за среден род. Изпълнява служба на определение в изречението. Както отличаваме причастията от прилагателните имена? Много лесно.
основата им стои винаги глагол. Летя, облека, докато в основата на прилагателните имена няма глагол. Красив, грозен, зелен, висок и т.н. Обратното. Онези причастия, които приличат на глаголи, се отличават от тях по това, че не се изменят по лице. Аз съм живял, ти си живял, той е живял. Причастието живял не се променя по лице, а си остава в една и съща форма. Да разгледаме и последния пример. Тичайки към нас, той изведнъж спря. Тичайки е деепричастие, което означава действие, извършващо се едновременно с друго действие от едно и също лице. Деепричастието е неизменяема глаголна форма и винаги изпълнява служба в изречението на обособено обстоятелствено пояснение. Докато тича, той спира и действието тичане е означено с деепричастие тичайки. Нека сега да спрем вниманието си на всеки един, на всяка една от неличните глаголни форми, като започнем с онези, които сме изучавали в пети клас. Най-напред минало свършено деятелно причастие. Означава признак, който е резултат от минало действие, извършено от глаголното лице. Момчето пораснало, но нищо не умеело. Пораснало, минало свършено, деятелно причастие. Образува се от основата за минало свършено време на глагола с наставка «ла». Играл, пял, говорил, ходил, казвал, стрелял са все минали свършени деятелни причастия. В някои форми на този вид причастия наблюдаваме непостоянно «а». Рекал, но рекла, рекло, рекли. Или пък пекал, но пекла, пекло, пекли. В други форми има променливо «я». В единствено число пял, пяла, пяло, но в множествено число пели. Узрял, узряла, узряло, но в множествено число узрели. И частицата «не». При този вид причастие, при минало свършено деятелно причастие, тя се пише по два начина. Ако причастието в изречението може да се членува, то се пише слято с частицата «не». Неозрелият плод има кисел вкус. Ако обаче не може да се членува, то частицата «не» се пише отделно. Плодът не озрял на време. И сега нека да упражним това, което изговорихме за миналото свършено деятелно причастие. Кой е редът на миналите свършени деятелни причастия? Живял, слизал, гледал. Б. Изминат, подгонена, опечено. В. Дъвчещ, можещи, грешащи. И Г. Търпели, ходела, мислял. Да видим. Това е подточка А. Живял, слизал, гледал. Минали свършени деятелни причастия. И сега, къде е допусната грешка? Подточка А. Косачите налягали около огъня. Подточка Б. Момъкът не чакал дълго да го повикат. Подточка В. Бащата хвърли поглед към незаспалите си деца. И подточка Г. Пели момичетата, смели се, после си легнали. Да видим, вероятно вече сте забелязали, че в подточка В миналото свършено деятелно причастие незаспалите е написано отделно.
А понеже е определение на деца, трябва да бъде написано с лято. Освен това и според практическото правило, то може и е членувано. Отиваме към следващия вид причастие, минало несвършено, деятелно причастие. То означава признак като резултат от минало действие. Действие, което е извършено в определен минал момент, за който се говори. Вдовицата глезела сина си и на нищо не го учила. Глезела, не учила, са минали несвършени деятелни причастия. Образува се от глаголната основа за минало несвършено време на глагола и отново с наставката Л. Сеел, пеел, ходел, говорел, мислял, качвал, казвал. В изречението този вид причастие винаги е сказуемо. Ходел момъкът навред по света и правил добрини. И тук в формите на някои причастия наблюдаваме променливо я. Търпял, търпяла, търпяло, но в множествено число търпели. Частицата не тук се пише винаги отделно. Пътникът не носел обичайната шапка на главата си. И накрая внимание. Тъй като много си приличат двата вида причастия, минало свършено и минало несвършено деятелно причастие, не бива да ги бъркаме и да ги заменяме едно с друго. Преди години той често ходел при сестра си. Ходел, а не ходил. Това е граматична грешка. И сега нека да упражним. Кой е редът на миналите несвършени деятелни причасти? А. Бръснат на бит ковани. Б. Учила, плетяла, търпял. В. Стоящ, губещ, дремещ. И Г. Пробол, рекал, излезли. Да видим. Под точка Б. Учила, плетяла, търпял. Са минали несвършени деятелни причастия. Другото упражнение. Къде е допусната грешка? Всяка вечер ходел на тренировки. Дълги години двамата се мъчили да свързват двата края. Докато бил млад, носел всичко на гръб. И накрая, през цялото време, тя не мислила за последиците. Да видим грешката. Се мъчели. В първоначалния вариант е използвано минало свършено деятелно причастие мъчели, което няма място в това изречение. Дълги години двамата продължително правили това нещо, се мъчили да свързват двата края. И сега минаваме към следващия вид причастие, вече изучавано в 6-ти клас. Сегашно деятелно причастие. То означава признак, който е резултат от действие. Но това действие се извършва едновременно с действието, означено с глагола сказуемо. Желаещите ученици подават заявление в канцеларията. Желаещите сегашното деятелно причастие и подават сказуемото в изречението. Действието, пораждащо признака, се върши от притежателя на признака. Учениците, които желаят. Затова и определяме причастието като деятелно. Най-често този вид причастие изпълнява служба на определение. Желаещите ученици подават заявление. Какви ученици? Желаещите.
Сегашното деятелно причастие се образува от основата на глагол с наставки ящ, ащ, ещ и ща. Пишещ, четящ, говорещ, мислещ, казващ, рисуващ. Сегашното деятелно причастие се пише винаги с лято с частицата не. Не пишещ, не говорещ, не рисуващ. И сега да упражним изговореното за сегашното деятелно причастие. Кой е редът на сегашните деятелни причастия? Получил, узнал, донесъл. Четял, ходел, седели. Летящ, можеща, хвърчащо. Счупени, обърнат, изпят. Предполагам, че вече сте забелязали кой е редът, но да проверим. Подточкава летящ, можеща, хвърчащо. И още едно упражнение върху сегашното деятелно причастие. Къде е допусната грешка? В подточка А получаващ, узнаващ, донасящ. В подточка Б четящ, ходещо, неседящата. В подточка В летящ, неможеща, хвърчащия. И в подточка Г чупещата, обръщащ, пеещ. Да видим грешката. В подточка В сегашното деятелно причастие неможеща трябва да се напише с лято с частицата не. И сега отиваме към следващия вид причастие, минало страдателно причастие. С него се означава признак като резултат от действие, извършено в миналото. Изплашените хора побягнаха към изхода. Притежателят на признака не е вършител на действието, а то се извършва върху него, върху притежателя. Затова причастието е страдателно. Хората са изплашени. Образува се от основата на минало свършено време на глагола с наставките на и та. Избран, поискан, покрит, изпят. И тук можем да наблюдаваме променливоя при някои минали страдателни причастия. Извървян, но извървени в множествено число. Излят, но излени в множествено число. Частицата не се пише винаги с лято, с миналото страдателно причастие. Все още неогряна от слънцето, улицата беше пуста. Неогряна, с лято с частицата не. И сега да упражним кой е редът на миналите страдателни причастия. А. Тръгнало, носели, лежала. Б. Губещ, хвърчаща, стрелящ. В. Плел, рекал, донесли. И Г. Рисуван, усмихната, засмяно. Да видим. Редът на миналите страдателни причастия е под точка Г. Рисуван, усмихната, засмяно. И още едно упражнение върху минало страдателно причастие. Къде е допусната грешка? А. Селцата, огряни от слънцето, сияеха в утринен блясък. Б. Къщата така си и стои, незаключена. В. Това е ненаписаната история на техния род. И под точка Г. Засетите жито ниви се зеленееха на хоризонта.
Верният отговор е в подточка А. Селцата огрени, променливоя, в множествено число се пише и изговаря като е огрени, а не огряни, както беше написано в първоначалния вариант. И накрая, де е причастие? Неизменяема глаголна форма, с която се означава допълнително действие. Това допълнително действие се извършва едновременно с основното действие в изречението, означено с казуемото. И още нещо, двете действия се извършват от едно и също лице. Ако трите условия не са изпълнени, нямаме основание да използваме де е причастие. Допускаме грешка. Граматична грешка. И така, той се вслушваше в разговора, мислейки за утрешния ден. Основното действие вслушваше. Допълнителното действие, означено с де е причастие, мислейки. Двете действия се извършват едновременно от някой, от някого, който е назован в изречението той. Той се вслушва, той и мисли. Мислейки. Той се вслушваше, мислейки. Де е причастието се образува от основата за сегашно време на глагола и наставка и кратко ки. Четейки, играйки, викайки. Частицата не се пише винаги отделно от де е причастието, тъй като то означава действие, т.е. има повече характер на глагола. Знаем, че от глаголите частицата не се пише отделно. Това е и причината да пишем винаги отделно от де е причастието, частицата не. Не умейки, не виждайки, не пишейки. Има две изключения. Де е причастие образувани от глаголи с представка до. Недочувайки, недовиждайки се пишат слято с частицата не. Както и де е причастие образувани от глаголи, които нямат положителна форма, като нехая, нехайки, негодувам, негодувайки, също се изписват слято с частицата не. Сега към нещо друго. Прекомерната употреба на де е причастие в текста прави речта ни прекалено книжна, прекалено изкуствена, а изказът еднообразен. Затова трябва да се стремим да използваме и други синтактични конструкции, а не само такива с де е причастия. Дала съм тук един пример. Събуждайки се, разтърка очи, поглеждайки нагоре. Две де е причастия в едно изречение. Това обикновено не се прави. В две последователни се използват де е причастия, но пак е много. Варианта. Като се събуди, разтърка очи, поглеждайки нагоре. Или обратното. Събуждайки се, разтърка очи, като погледна нагоре. И накрая, де е причастието и неговите пояснения се отделят винаги с запетая. Петър, прибирайки се от двете страни запетая, запетай, видя поразиите на чав. Сега да упражним изговореното за де е причастието. Редактирайте допуснатите при употребата на де е причастия грешки. Девойката, търсейки изход, неочаквано и помогнаха със съвет. Той много се огорчи, слушайки разискванията за бъдещето на тази сграда. Натискайки звънеца, вратата се отвори и не плащайки за бирата си, Байганю тръгва да гони маневриращия влак.
грешките. Девойката, търсейки изход, неочаквано получи помощ с съвет. В първото изречение, така както беше конструирано първоначално, вършителя на действието не беше само девойката, но и някакви други хора, които й помагат. Затова променяме, за да остане да е причастието, трябва да превърнем девойката във вършител и на двете действия, и на търсенето, и на получаването на помощ. Така че девойката, търсейки изход, неочаквано получи помощ със съвет, е един правилен вариант на това изречение. Във второто изречение грешката е пропусната запетая, с която да бъде отделен израза, който съдържа да е причастие. Той много се огорчи, слушайки разискванията за бъдещето на тази сграда. В третото изречение отново различни вършители на двете действия в изречението. Варианта, който съм дала, докато натисках звънеца, вратата се отвори. В случая е възможно изобщо да не използваме да е причастие, тогава няма да имаме грешка. И последното изречение, частицата не. В първоначалния вариант беше написана с лято с да е причастието, плащайки, трябва да бъде написано отделно. Не плащайки. И сега няколко упражнения върху всички нелични глаголни форми. Причастия, идея, причастие. В кой ред посочената дума не е причастие? А. Сечени. Б. Пуснати. В. Забележителни. И Г. Изработени. Забележителни. Прилагателно име, а не причастие. Обърнах ви внимание в началото на урока, че причастията имат в основата си глаголи. Докато забележителни прилагателното от забележителност е образувано. В края на урока отново да напомня за вашите верни помощници, официалния правописен речник на българския език и вашите учители по български език и литература. Пожелавам ви хубав ден, бъдете здрави!